Здравейте, днес ще разгледаме новия апдейт на Gorilla Tag. Знаете, че съм баннат, но все пак ще го видим. Утре съм unbannat, хубавото. И аз, като съм unbannat, мисля си купя това, много е сладко. И тук искам да вие какъв е бъндъла. Ама те са два бъндъла, защо? Не ми дареме. Това е забавно. Видим другите работи. О, мага! Какво е това? Камера мод! Хора, сложи се камера мод. Тук сложи камера мод. Значи, вече ще имаме перфектни видеа, казвам ви. С то камера мод може да правим всичко. И не е нужно да тегля изи с камера мод. Сега. Сега ти тъпи. Чек, какво е това там? Стори ми, че видях нещо. Чет. Ега ти скучно тут. Добре, че утре ме unbanват, ама ще ме unbanват в 9 часа. Ама... Съжалявам, че са ме баннали, ама не съм виновен аз. Виновни са Generation Alpha. Сега айде да влезем тука. Това го знам тука. Тука ставаме малки. И... Не мога да имам такова... снежни топки. Това колко е яко. Само да ви кажа видеото за миналия апдейт. Закъсня, защото не можах да го аплодна. Бяхме на почивка на някакъв тъп хотел, който нямаше грами интернет. И там също са ме баннали. И... Да. И сега... Иначе щеше да е яко, ако бях unbannat. Това помня, че е било безплатно, май ли, не знам. Аз от тази година почнах да играя Gorilla Tag. Тази година получих VR headset-а ми. Значи този VR headset го получих през лятото. Просто стана голямо про на Gorilla Tag и реших да започна канал. И може някой ден да започнем видеа с това. Castle, айде да видим Holiday. Тъпо е, няма нищо интересно. Значи, тук има някакви хубави айтеми, но не е много хубаво. Сега отиваме да гледаме други работи. Значи, в следващите ни YouTube видеа с камера мод ще е много по-реалистично и вече ще сме... И топа ще внимавам да не игра с Generation Alpha Kids. Сега да видим камерата. Значи има функции за First Person и за Selfie, ама... Тук мисля, че трябва да флипна. Да. И тук това е... И тук това е да те гони камерата, даже ме погледна в очите. Което е много яко. И може да направя видео в нея. Може да го сложа в YouTube Shorts. Не мога го изключа. Да, така е много по-добре. Искам вие как изглежда на камерата. Буквално изглеждам с едно Gorilla Tag на PC. Чайте, че рекорднах без да иска. Добре. Сега ще ви покажа тука. Та е мърчове, но аз за Коледа ще получа друга плюшка. Сега искам да ви покажа Фореста колко е готин. Страшно е готин Фореста. Ама ако бяха unbannat, ще да по... Тук нищо не става. Hours left 24. То сега трябва да сме... Колко е часа? Чайте, къде ми отиде това? Значи, сега сме 9:10. Те утре ще ме unbannat в 9. Тоест, no Generation Alpha. Може да става малък за това нещо. Ще е яко.
Сладурче. Само да питам... Значи, само ако има Gen Alpha тук, които гледат това видео, да не се обиждат, аз говоря за Gen Alpha iPad Kids. Знам, че доста хора ще гледат това видео на iPad-овете си, ама едва ли моят канал е гледан от iPad Kids. Having Caves. И да. О, мага! Заболяха ме зъбите такова света. Добре, докъде стигнах? Не ми пука. Що камерата още ми стои тук? Това е много странно. Third person камерата да не ме следва. Чайте. Това е много странно. Това е доста як фичър, че са добавили Gorilla Tag камера. Защото трябва да си теглиш Easy с камера мод, а сега вместо си го теглиш, просто си го таковаш на това. Без PC, без Steam, без шопа, просто ти е на това. Само, че мисля, че когато вляза, съм си изгубил айтемите, защото веднъж. Защото аз преинсталирах играта и ме изтъквах. Чакай. Winter Wonderland? Freestack, това ще го опитам. Pulse плюс Holiday Cosmetics кафара. Добре. Знаете, без козметики. Въпреки това реших това видео да не го отлагам. Реших, когато му дойде апдейта, тогава. Хубаво е, че това е доста добър фичър, че когато си баннат можеш да играеш. И да. Тоест това значи, че дори ако съм баннат, мога да правя видео. Даже някой ден мога да направя видео, където играя Gorilla Tag в 3 часа. И намирам Gorilla Tag, господи, това ще е много яко. Нищо. Аз нямам много сабскрайбъри. Коментирайте ми колко хора играят Gorilla Tag в България. Може би аз съм първия ютубър, който играе Gorilla Tag. Като гледам. И съм първия ютубър, който са го банвали. Добре, не се базикаме. Тук сега трябва да отгатвам как да ставам малък и да влизам в това нещо. Защото това е много яко. Искам да вие какво има вътре. And I'm going to start Gorilla Tag and going around. В песента на Джеймън Кърли е много яка. Защо ме пусна в публик лоби, бът? И какво ме на Дог да бък? Ега ти коледната шапчица. Май в момента игра Gorilla Tag в Охайо. И също, само да се върна в шопа да ви покажа плюшката. Въпреки, че не мога, нали... Не мога да взема и тая тука. Тя вече е спайрнала. И искам Гошо и в Gorilla Tag. Значи Гошо в Gorilla Tag ще бъде и това, за жалост. И това ще ни е талисмана на канала. И искам да вие другите фичъри на камерата. Значи тук това. Тук може си на това. И тук има като това. Като мютване и... Тук това не го разбирам. 100% ще ме виждате наобратно, ако правя видео така. И да. Това е най-якия фичър в Gorilla Tag, според мен. Що ми трепти контролера? Да не са ме хванали. И... Мисля това да бъде видеото. И когато ме unbanned, може да правя видео и на камера и може да трай на бъндалите. И да, може да съм изгубил абонати. Само да ви кажа, не ми бъдете ядосани, че съм бил баннат. Бъдете ядосани на Gen Alpha iPad Kids, което гледаш Skibidi Toilet. Чао.